децата с онкологични заболявания през това сериозно изпитание, каквото е болестта им. Освен медицинската грижа, те трябва да бъдат и подкрепени емоционално. В болницата те са откъснати от нормалната си среда, имат ограничен достъп до приятелите и до близките си. Болничните дни са изпълнени с прегледи, с изследвания, с процедури и следователно с напрежение, с страх и често с сълзи. Клоуните, които ще посещават нашата клиника, са обучени да контактуват с деца с злокачествени заболявания. Те са тренирани да навлизат в техния много крехък свят, познават емоциите им в период, когато децата са изключително уязвими и чувствителни. Тяхната роля е да създадат моменти извън времето, извън болницата, извън медицинските грижи, извън болестта. Аз харесвам много клона. Вдига духа на децата. Не само на децата, на майките. Само ти като видиш едно детенце с усмихни, твоето дете, ти става точно. Добре действа. Много добре. И емоционално, по всякакъв начин. И аз и всички мои колеги от клиниката сме изключително щастливи, че благодарение на безрезервната подкрепа на нашите приятели от Мотоклуб Братя Вятъра и на всички добри хора, които отварят сърцата си за тази кауза, в клиниката отново ще бъде въведена програмата Болничен клоун. Бъдете силни, позитивни, вярвайте и не забравяйте, че не сте сами.